Ajde! Fair play, ali... Дали нещо няма тук да се имаме на кара? Няма значение дали го познава нашите цици. Ти къде ги видя, бе? То си личи през дрехите. Аз съм яйца на очипите. Яйца на очи. Смяна, пак ми ще влезе. А сега наш. Ajde, Vanko! Ajde, Ivo, daj! Беше го разсела нашия да е Раздавай, хайде! Леко, леко, леко! Хайде! Играй! Играй, дай! Давай! Често боксне! Край на матча белюзи не може. Не е такъв ентусиазъм иска. Хайде! Трети и шести играч в отбора. Основен играч. Централен нападател. Айде! Съдията на случи. Айде, Ванич! Синьо! Браво! Дай топка! Има ли друга? Кой е за топката? Айде, топка! Мишо, що си в терена, бе?
Ще звъна след 10-15. Аз тук бях, аз сама. Другия път ще. Хайде! Ще бягаме. Бягаме от вас, сипам вече с мене. Искай. Вен, ще отвори малко. Айде! Айде! Давай! Айде, започвай. Браво! Давай! Не, просто изливи хора подадаха ми. Кажи, Мутка. Ма ще звънна след 10 минути, ти казах от 9. Нима ли чу? На половината ще звънна, айде. Айде, давай! Стоп! Гръзва си кетката. Искате ли вода? Да. Няма. Пет не дава, че... Дай топката, бе. Да стане за тебе. Дай топки. Айде, нашите! Айде, нашите! Давай, давай! Ти си! Давай! Ай! Браво! Давай, ти си! Опа! Давай! Вратата! Вътре! Опа! Взимай! Давай! Ей! Янко! Сега плака! Дай назад! Айде, нашите! Айде, нашите! Давай, Венци! Опа! Ето водата! Чакай водата! Вода искаш, да? Чак, тук съм! Ми тя те викаше, ама ти не спря. Айде ми понеска къщак да Чакай, ще дига да Айде, нашите! Айде, нашите! Давай! Вижте! Вижте за фанелките! Там вратаря сега фанелки. Има го! Значи си карал топка. Чакай водата! Ето! Сега фанелката! Дай да пия вода, дай чуждня. Много напи водата. Не, аз ще показвам друго. Добре, че показваш Ай, по-сериозно!
Кой се прави? Не се прави! Само ако вкараш гол! Браво! Айде, наще! Айде, наще! Давай! Носи така! Ти си! Браво, ти си! Леко! Бай! Ти си, Венци! Ей, бах ти! Много се бориш за топката, Никаква вода повече. Ти готов ли си, Саше? Браво на Сашето! Ще влиза в боя! Леко. Моля те седе. Чакай сега, върни на човека. Човека! Айде, бе, цапе. Той с нощен да знаеш ли? Ей, Димия. Ако ти го даде. Направо днеска не мога да караш кола. Браво, стига това. Ай, стигате. Саше. Айде, Саше! Браво, Айде, пас! Айде, Саше! Ти! Браво, давайте! Айде! Янко, пие вратата, бе. Давай, ти! Айде, наще! Давай! Айде, Саше! Леко! Той е нашия, бе! Оператора. Това човек жълтката, скоро ще ги сгоним. Кой е сега оттам? Давай! Айде, наще! Давай! Не така! Моля ти се! Ей, Ляска! Ясене! Дай ма ли, бе? За тебе не. О, Ники! Извини се! Чакай, бе! Айде, наще! Не така! Айде, Саше! Симулан, той... той ще ти даде, Айде, бе, дай. Леле, как ти ще си представя, ако си трезва? Не дай! Някой искаше! Повече няма да ви я дам. Как бе, вода ще ти дам, ела? Ти ги напои всички ще отваря. Абе, има вода в колата. Аз сега в шапи ти вода. Ама тая не е колата. Аре, панелките ще дигаме. Валя, повърни ще мине. Повърни ще мине. Ама панелките ще дигаме за толкова. Пригласете се. Айде, наще! Дай бе на Сашо, бе! Човека, за тебе, човека! Дружи! Давай, ти си! Айде, наще! Айде, красене!
Отиди на кола. Ма пирата централно срещу мен. А? Аре бе, момичета! Готови ли сте? Панелките! Дай Панев! Айде, Несте! Айде, върнете се сега! Браво! Айде, Несте! Айде, Несте! Айде, бе, Сашо! Чакай. Боли го? Виж бе, аз съм. Няма на нашите. Пак ли аз де? Стига вече. Дай там. Нека да отренират движение. Това движение мисля, че няма да ми трябва. Айде, нашите! Дай другата, бе! Колега, това движение, за какво ще го тренираме сега? С нещо трябва да започнем. Но това не е приятно. С баскетбол. Опитай първо с добро. Ще трябва други движения, да учи става страшно. Опа! Бате, стой, бате, стой! Човека! Ето го човека! Опа! Кой бе? Няма това човек. Ти си бате! Къде е батка? Къде е батка? Долу стана е! Ей! Долу стана! Още един навън! Плътно! Надясно! Батко! Ние ще не мога чепи за вас. Аре, бате! Не, бате! Не! Браво! Браво! Не ти ги прави! Това е добро, тяхно дете! Нищо ще не се еднакво. Айде, нашите! Айде, нашите! Давай! Айде, ти си! Давай! Айде, батко! Чакай, какво каза, че не се чува? Айде, обърни се! Давай чай да пие, давай чай. Да, ама кажи, какво каза, от тебе не чуха. Ела ми кажеш бе. Давай! Айде, нашите! Вътре, да! Казах ми, че вътре! Саша! Сашка! Ще развалям дисциплината, нещо много вкараш. Кажи сега какво е това нещо. Има го документирано, нали, как викам вътре и той след това казва. Нищо не казваш репортаж. Ще гледаш после. Да. Следни 3 минути. Батко, чакай, батко! Ела ти дам чай, ела. Отвори го ли, че се затворим. Ето да няма, ето отварям го. Какво каза бе, батко? Сега каза нещо си говори тук. Това е твоите играч. Айде, пас! Абе, стани солен, отвратителен си, бе! Айде, нашите! Айде, бе, Венци! Венци, не си я гласи, бе, рикай! Венци, губиш титулярно място, Венци!
Да. Що не легна с глава да я вкараш? Без защита. Не се притесняй, не се притесняй. Споко. Леко. Але бе, искаме дуспи за публиката, бе. Да, бе, дуспи. Искаме гола. Аз не искам. Опа. Дай чай. Дай чай. Чай, докато нашите играят. С нощи много си припил нещо. Много бе, знаеш как мирише. На какво бе? Мил съм се зъбити бе. Абе, то няма зъбите, то толкова бе. Виж топката, дай топката. Дай. Дай. Давай! Пуснеш го вратаря да играе, бе. Давай! Ти си, бе, ти с глава! С глава, ти си! Вътре! Човека! Давай! Опа! Леко! Добре. Сам си. Ето го там. Давай! Айде! Абе, не ти! Нищо бе, батко! Не се обажда, кажи му, не се обажда. Беше се обадил, ще да му е на нещо. Мълчи. Айде, наште! Дръж го! На мене! Айде, наште! Ти си! Го! Вътре! Леко! Давай! Айде, наште! Давай! Ти си! Още веднъж! Давай! Ти си вече с глава! Давай! Разиграйте я! Давай! Браво! Браво! Давай! Айде, Цвети! Айде, наште! Дай на дуспата, бе! Не, той му вика Янко. Айде, бабка! Саша, тя го каза, че и аз пречи, че викам и край. Що си отива? Кажи, че прече, бе. Кажи, бе, Саша. Прече ли? Промени. Всички тук виж къде съм дошла. Опа! Кой прикажеш по телефона, бе? Шума не е специалист. Ти женен ли си? Айде како? Защо? Кажи бе, батко. Важно ли? Не бе, питам. Защо? Не бе, само. Леко човека, бе. Какво го правя? Леко ще го трябва човека, бе. Давай! Айде, наште! Давай! Браво! Давай, че сега да изпрезняват, ей! Дай, че Паско не е жаден вече! Айде, наште! Дръж топката!
Не, Батко! Не! Иска да ги обезмади всичките. Той влезна, бе. На мене, на мене! На мене! Айде! Опа! Не! Вратата! Премести вратата! Вземи горе, защото там и телефона да дойде някой да не... Кое Това синьото! Дай го тук. Дай му на Иво, бе! Иво, свободен там! Тук Саши искаш топката по грид. Премести като ти вратата, бе, Юли! Айде! Давай! Ти си! Айде, нашите! Айде, нашите! Айде, нашите! Айде, връщай се! Чакай, чакай! Браво! Батко, не съм там, Бягам, не е женено. Айде, айде, айде! Да, бе, много си говорих. Да. Чакай да се тръпите, ще разправя. Говори ли си? Да. Това за тя ще го говори за тройки и вие тръгнахте да говори. Да, ние за голове. Ние за тройки си говорим, но не за голове. А ти знаеш, че аз вчера се казах с 23 номер. Добре, рекорд. Майкъл Джордан. Ма аз така бе, с 23 номер беше вчера. Браво, ти си! Браво, страшен си! Хайде, давайте, момчета! Давай, Янко! Давай! Браво! Айде, нашите! Айде, нашите! Браво! Дай му екипа! Дай му екипа! Айде, бате! Айде, бате! А, така, човека от кога чака да играе напред? Вие го държите във вратата. Пуснете го, пуснете го! Пусти го сам! Пуснете го да вкара, бе. Не, бате! Това си говорим за тройките. Я, браво, бе, браво! Страшен си! Абе, твоята врата е друга! Чакай ти каза тройките. Знаеш кое е било по-добрата? Между двама мъж или между двама мъже? Ма не бе, аз не съм пробвала, само ми казвам, че е било по-добре. Ай сега, а! Айде, нашите! Айде, нашите! Айде, нашите! Абе, Батко, бе! Абе, досак се на Батко, къде Дайте една пуска, бе, да влиза. И после ще играе. Батко, и да ти доразкажа за тройките. Идва. Че утре се тръгва. Тя не катича. Не така, браво! Не! Вечера се изгоня от балда. Учи се му се. От баража го буркички. Миша, дай да видим бекъмския паса. Бекълски. Миша, виж Васето. А, не. Ти с нощи си един жълт патник ли беше на бе? Его, Васко! А? И с една футболна шапка. Две, да, с това барбана. Леле, и ти след нас са кури бара. Венци, вижте Венци. Абе, човек. Добре, Венци беше се скрил.
Мишо да я бие! Дуспа! Дуспа! Не, той трефа, Нелкото да се смени на мрежата. Ай, Юли! Ей, Тимо! Юли, дуспата. Това ти е много важно. Няма дуспа. Ще говорим с бъдеще. Ей! Мишо, ще разтегнеш нещо, бе! Ще разтегне нещо. Браво, Мишо! Това ли са девойките на бара? Браво, Васе! Да му е на Мишо! Айде, нашите! Айде, нашите! Тя пак ще смеят това нещо. Ай, Мишо! Давай, Миша! Добре, бе! Чакай, Папко! Дай на Баско! Това ли са майките на бара, бе? Васе, едно ти дам чорапи. Къде е маска, къде сте ви? Айде, Васе. Ай, че ми свършва лентата, бе! Добре. Стой тук, Васе. Стой тук. Айде на Васко! На Васко или на Вен? Айде, нашите! Айде, нашите! Той не може да види. Чакай. Еми, Васето! Айде, нашите! Добре, измори ли се, Венци? Играй, има още време. Стисни за мен. Играй. Еми не. Ако искаш излез, как искаш да играй. Да, като... Трябва да бележиш сега. Венци е сам напред, вземете ли топка? Не, там. Цвети, какво беше? Не можете, не може. Не може! Стой, бе! Не можеш! Не можеш! Това вече става пародия, брат. Чакай, пак ще ни вкарат гол, бе. Абе няма бе. Абе вие сте там, бе. Чакай, че ще ме намокриш. Абе, Там се трябва най-интересното, бе. Абе, ти какво ти разкажеш за тройките? Айде сега има време. Аре, сега има време. Чакай да видя къде е топката. Да, така. Аз ще се подсказвам. Да била по-готината. Добре, по-готината тройка била между двама мъже и една жена. Защото няма да има нито един пропуснат. Садите? Да. Добре, ако искаш ще играем с две жени. Чай, че се побиках до скила вече. Марадон. Марадона поне се наръка. Това е новия. Айде, нашите! Айде, нашите! Айде! Дай го на! Айде бе, какво става с голата, бе? Това е нашето. Снимай, бе. Айде отбора една снимка. Браво, бе. Айде една снимка. Айде, Може да стане гол, той има 11 гола.